По своята същност, искането за оставка и предсрочно прекратяване мандата на председателя на Общинския съвет е една крайна мярка. Но ние, съветниците от БСП, сме принудени да прибегнем до тази крайна мярка, защото нашето становище като основна опозиционна сила, като авторитетна национална партия, е, че Бургаския общински съвет не може да работи и да бъде ръководен повече по този начин. Ние считаме, че тук в Бургас се демонстрира грозното лице на ГЕРБ, което не се съобразява с чуждото мнение, нарушава елементарните правила на съвременната представителна демокрация и основните принципи на местното самоуправление. Искаме да върнем авторитета на Общинския съвет, искаме да върнем основните му функции и компетенции. Не считаме, че Общинския съвет трябва формално да се събира, да прегласува при мълчание докладните на кмета, че по принцип в негово отсъствие, и когато някой посмее да поиска сметка, да поиска отчет, да упражни правомощията си, и ако този от опозицията, с процедурни хватки, с подмятания от типа лични подмятания, коментиране на личността на съветниците. Председател на Общинския съвет, освен че е пръст сред равните, носи голямата отговорност за начина, по който работи Общинския съвет. Ако Общинския съвет започва да не работи нормално, вината е и в председателя на Общинския съвет. БСП като партия няма да търпи такава атмосфера и такава ситуация в Бургаския общински съвет. Затова считаме, че трябва да има промяна в личността на председателя и нов стил и работа на Общинския съвет. Иначе, забележете, две крайни постъпки на цялата опозиция за една година. Два пъти Общинския съвет си напускат демонстративно, организирано заседанието на Общинския съвет, защото им се отнема думата, защото спрямо тях се приемат без основание крайни репресивни мерки. Отстраняването на съветник е лишаване на съветника от право да участва в заседанието. То е крайна мярка. Трябва да бъде мотивирана. Не просто така казано. Трета забележка – отстраняване. Политика чрез репресии, съвременна България в Европейския съюз, ние няма да търпиме. Да вкараш охранителна полиция в Общинския съвет е безсилие. Ако председателството на съвета има авторитет, санкциите, ако са справедливо наложени, ще бъдат изпълнявани. И няма да се налага да се демонстрира такава сила. Това вчера преля чаша. Аз наблюдавам работа в други общински съвети, в които ГЕРБ има мнозинство. Примерно столични. Там се дискутира. Там, когато говори човек от опозицията, никой не го прекъсва, никой не му подмята какъв бил. Защо бил и така нататък. Никой не подсвирква, не думка или не се смее на висок глас. Вие сте присъствали, знаете за какво става дума. Никой не прекратява дискусията, без да е започнала дискусията. Нонсенс. Как ще го прекратиш, като никой нищо не е казал? Досиваме до парадокс. Това, че някой внася докладни, е основание той да бъде осмиван. Осмиват се общински съветници. За всеки от тези общински съветници стоят по 1500 гласа на бургазлии. Аз съм роден в този град, живея и работя дълги години. Не искам този град да става за посмешище по националната телевизия и да бъде номиниран общински съветник за награда Падаща звезда. Градът има авторитет не само чрез кмета, но и чрез авторитета на всеки един общински съветник. И когато един общински съветник усмива другите и се позволява квалификации по техен адрес, от това пада авторитета на града. Бургас се нуждае от нормално функционираща демокрация. Не само от коледни ухи и заранна на Николден. Общинският съвет е органа, който ви представлява. Затова ние подписваме докладната и ще бъдем абсолютно критични към поведението на управляващата партия и като мнозинство в този град.